Здравейте, приятели! Аз съм Никола, по-познат като Тошко, от Забавлението. Сега дали съм по-познат или не, няма значение, но съм по-познат от Забавлението. Тук съм, за да ви разкажа как реших да започна да снимам сериала. Откъде си взех актьорите, какво е чувството да си пред камера, за хейтерите и така. Първо, как реших да снимам този сериал? Събудих се една сутрин и си казах, що пък да не направя нещо ново. И се сетих, че като по-малък исках да ставам актьор, като порасна. Но си казах, що пък да не е от по-рано. Обадих се на моите приятели, казах им, че ще да снимаме филм и те се съгласиха, естествено. Казах на мама и на тати тези работи, родителите ми, и те казаха, че ме подкрепят в това, което правя. Това е добре. Откъде си набавих актьорите? Вече казах, че съм звъннал един по телефоните, те се съгласиха. И така, сега ще ви кажа какво е чувството да си пред камера. Човек пред камера е много стряскащо, много потискащо да е. Защото когато те снимат и ти трябва да издържиш да не гледаш в камерата, е много измерващо. Защото понякога може да погледнеш и всичко почва от начало. Понякога може да изгледаш някой бой. Не, шегувам. Това е шега. Искам да ви кажа обаче, че във филма няма никой пострадал. Това всичко е за филма. Но в истинския живот няма никой пострадал. Може пък някой друг ден да направим с някой друг актьорите някое интервю. В момента един актьор от Забавлението снима, но познайте кой. Пишете ми в коментарите на TikTok, на Facebook, защото тук няма коментари. Изключени са ми коментарите в YouTube. Та така. Да преминем на следващата строфа. Хейтерите. Много е неприятно някой да се подиграва на друг, че е примерно известен. Ние не сме толкова известни, но все пак сме някаква публичност в YouTube. Ако примерно вие искате да правите нещо и ние примерно ви се подиграваме, примерно някой от вас иска да е... Айде ще дам примерно с магазинер. И ние постоянно ви казваме, то магазинер не е работа, то какво ще правиш там, да не се подиграят, какво правят стоките и такива работи, да почнем да се подиграваме, да. Не е приятно. Затова се замислете, ако вие искате да правите нещо и някой друг ви пречи, няма да е добре. Нашето интервю за днес приключи.